Председателят на БСП Корнелия Нинова поиска евродепутатите на левицата да гласуват в Страсбург против търговското споразумение с Канада СЕТА. Това предложение бе отправено по време на заседанието на Националния съвет на партията и бе прието единодушно от социалистите. Очаква се следващата седмица споразумението да получи утвърждение от Европейския парламент, с което да започне да се изпълнява от април. След това в срок от 2 години той трябва да бъде ратифициран от 28-те национални парламента в Европейския съюз. Припомняме ви, че отпадането на визите за Канада за българи и румънци от 1 декември 2017 година бе обвързано с подписването на СЕТА. След като се запознахме с докладната на другаря Пирински относно позициите по всеобхватното икономическо и търговско споразумение с Канада, разгледахме проектите за резолюции на Европейския парламент. Те предстоят да бъдат разглеждани и гласувани на пленарното заседание в Страсбург другата седмица. Имайки предвид различните становища, съществуващи в групата на социалистите и демократите в Европейския парламент, ви предлагаме от името на Изпълнителното бюро Националния съвет да реши следното. С цел защита на националния интерес на България и с оглед на последователно изразяваните позиции на БСП против това споразумение, представителите на БСП в Европейския парламент да гласуват против приемането на разглежданите резолюции по СЕТА. Става въпрос за споразумението с Канада. Имате ли предложение по това решение? Ако няма, моля, който е съгласен, нашите евродепутати, последователно както и досега, да гласуват против, въпреки разнобоя в групата на социалистите в Европейския парламент, моля да подкрепи това предложение. Броим ли ли? То видимо е. Против, по-добре, по-лесно ще преброим против. Няма. А въздържали се? Няма. Благодаря ви.